Това беше добре. По-добре да се превърна в нормалната версия. Дайте да отидем да купим един Hitbox. Здравейте, какво ще поискате? Някъде продават ли Hitbox? В този град не се продава Hitbox. Колко обича да мачка! Това е колата на Хълк. Хълк, много да обожава да я кара. Хълк, е готов. Нещо не. Не работи. Не. Давай работи. Колата на Хълк експлодира!